Zășevate grupa ta! Răstine! Zici că atâta. Buta! Bine, ca! Bine, înscrie domnul muncii, păi tu... Moadu? Am o să mai să... Domnul documente, da. Sunt un fătici-schi, fătici-schi, ca o pira uzați zici Bogăria nașa este foarte un ucitel. Conținție tam să bara, brădăre, conținție. Ти направи тази вечер да се случи. И ме май дей. И така, господине, от Велико Търново! До това Търново е Велико, а не Руси Велико, а Търново е Велико. Ще ги барабани. Да пукне картика ме сръбски! Последен в списъка, но не и по значение. Момчето до мен, на което говори с морето на някакъв странен език. Бургашки вели! Рибарски мрежи! Младене с буйотето си. Мистер Васил Каталиев. Между другото, неговата фамилия Каталиев, единствената на света. Проверявали сме в Добич Бадър. Писали съм басове, проверете Google. Само аз съм един. Васил Каталиев друг няма. Thank you.
Да, голямо раздаване. За хората слуха.